Знаете ли, че ситницата е традиционно печиво от северняшката кухня, подобно на мързелива баница, която се приготвя лесно и е необстоимо вкусна? Каня ви да я приготвим заедно още от първия път с олио калякра първа преса. Започваме! Наистина необятна е нашата българска кухня и това печиво, което ще видите, го доказва. Много бързо и лесно за приготвяне. Ето така, в една купа трябва да сложа 2 яйца и да ги разбия. Така ситницата ще я изпека в малка тавичка и ще е достатъчно за 4 порции, според апетита. Имам приятели юнаци, които могат да изядат и цяла ситница вместо 4 човека. Тук слагам 2 яйца и след това ги разбивам. Смесвам добре жълтъка и белтъка и тогава слагам кисело мляко. Ситницата е с подръчни продукти по всяко време, така че винаги, когато се връщам от път, си я правя. Защото имам мляко, сирене, яйца, олио, масло. И водичка, разбира се. Ето сега и киселото мляко. Обаче, преди да го размеся, да кажа оригинала. В оригиналната рецепта ситницата се прави с суроватка, а не с кисело мляко. Обаче, в днешно време малцина правят сирене у дома. Всеки си купува готово сирене. И за любознателните ще посоча какво значи суроватка. Млякото се загрява, слага се мая за сирене и след известно време получава се сиренето. Течността, която остава, е всъщност суроватката. Редица мандраджи правят от нея после извара, чрез различни процеси, но това е течността, която се използва в оригиналната рецепта. Обаче, моята задача е да покажем нещо, което е с подръчни материали и затова слагам киселото мляко. Сега разбивам го и след това, за да бухне нашата ситница, малко сода бикарбонат. И с бак пулвер може. Изпреварвам въпрос на любознателни зрители. Обаче хубаво трябва да разбия киселото мляко. Единственият недостатък на ситницата е, че бързо се приготви, но бавно се пече. И после бързо се изяжда. В смисъл, приблизително 40 минути отнема изпичането, а забъркването е не повече от 10. Но смесваш всичко, вършиш си някаква работа и след това си хапваш, докато тя се пече. Половин чайна лъжичка сода бикарбонат. Ето я. Поръсвам сега и разбърквам още веднъж. Не е нужно предварително да се загасва содата, както е в редица други изделия. И това, което аз допълвам към рецептата, е щипка сол и щипка захар, защото накрая солеността идва от сиренето. Това е характерното за ситница. Защо захар? Ами, подсилва се наистина по невероятен начин вкуса. Влияе много. И какво правим, когато нямаме суроватка? Киселото мляко се разрежда с вода. В някои рецепти 1:1, но тук специално не е това количеството. Тоест, на 200 грама мляко, 100 мл вода. Сипвам и разбърквам. Веднъж опитах и с газирана вода, не стана лошо, но не е оригинално. Реших да ви покажа тази рецепта, защото гърчената баница, която е от същото село Малчика, откъдето идва и това изделие, стана голям хит. От всички много се харесва. Убеден съм, че и ситницата ще ви допадне. Аз лично я обожавам. И както пише в оригиналната рецепта, слагате брашно, докато стане смес по-гъста от боза. С други думи, аз меря между 10 и 12 супени лъжици. Ето така да са с връх, но не много висок. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 като начало и като разбъркам ще добавя още малко, ако е нужно. Сега ще видите. Продължавам с дървената лъжица, защото така по-добре разбърквам. Не ви съветвам да ползвате миксера.
получава се друга структура и няма да ви хареса. Важното е обаче хубаво да се обърка всичко, докато бучиците брашно изчезнат и стане тази гъста смес като боза. Още една лъжица ще сложа и с 12 супени лъжици се получава това, което искам. И съм почти готов, а сега да подготвя тавичката за печене. В нея трябва да се сложи много мазнина. Олио калякра ще придаде на традиционната българска ситница естествен вкус още от първата капка олио. Слага се повече мазнина, защото изделието е лепкаво и после не можете да го отлепите от тавичката. Пък и става по-вкусно, което също е значение. Сега да видите сместа и нейната гъстота. Ето така, стича се бавно, вижда се, че е гъста. И е време да я сложа в тавичката. Тази тавичка е с размер 20 см, ако решите да приготвите в по-голямо количество и какъв размер тава да сложите. Ето така. Вземам сирене и го натрушавам наситно, за да отговаря на името си. Не се бъркат едновременно продуктите, а ето така. Защо? Като изпечем, сиренето загаря, прави коричка, дава вкус, цвят, аромат. Около 200 грама. Част от сиренето ще потъне, но това е важно да бъде натрушено наситно. Около 200 грама. И за закуска може да се поднесе нашата ситница, може за вечеря, за основно ястие, по всяко време от деня. И накрая поръсвам с парченца масло. За още повече вкус, аромат и традиция. Около 50 грама. Ето това е. Опалваме пещта, ако имаме такава, или в случай загряваме електрическата фурна и на каква температура пека. Най-добрият резултат е на горещ въздух. Тогава 175 градуса е температурата, а при горно и долно печене 180. Желателно е да се пече в по-ниската част. Резултатът е по-добър. Ситницата е готова. За 40 минути се изпича, ако температурата е 175 градуса при горещ въздух. Ако е 180, може още 5 до 10 минути. Или до желание загар. Не е толкова сложно. Това е вкусна. Сочна и до някъде с хрупкава повърхност. И сега да дегустираме. Много аромат и завладяващ вид. Супер е! С олио калякра първа преса, ситницата се получава толкова вкусна още от първия път, че близките ви ще си оближат пръстите. Нямам какво повече да допълня, ще посоча точната рецепта, за да си я запишете. И ви очаквам отново в моя канал в YouTube с още интересни рецепти от северняшката, добруджанската, тракийската и всички регионални кухни на нашата любима татковина. Довиждане!